Хора, сега мама отиде и взе тати. Мама се обади на тати и каза да купи бомбони и кола за докторите. И хора, още ме боли малко това авокадо. И това твърдото нещо. Хора, твърди ли са вече? Доста. Хора, тук в болницата не е хубаво. Засъхнали са ми устните. Докторите малко са строги. Така. В момента нямаме интернет и не знаем на какво да играем. Така, с мама много ни е скучно. Търсим си игри. И реших да направя влог. Кажи се, мамо. Здравейте, хора. Кажи как мина всичко. Всичко мина супер. И наред. Хора, за начало малко се оплаших. Една медицинска сестра вляза вътре и каза: веднага дърпаме леглото, доктора ни чака, събувай си обувките по най-бързия начин. Аз викам: къде отиваме? И асансьора почна да плача. Хора. Не можех да ви снимам просто, защото аз заспах. Мама всъщност чакаше и нямаше как да влезе вътре в кабинета. Аз там сама бях с докторите, но мама ме чакаше отвънка в коридорчето. Това беше добре, заспах и до 10-та минута докторите бяха ми направили всичко. Не знаем вече колко е часа. Тук има телевизор. Всъщност намерих дистанционното на телевизора. И сега се връща. Стой тук сега по чорапи си. Да. Хора, всичко минали добре. Това искам да ми го махнат бързо. Все още на тая ръка, само че много ме боли. Тук, където точно се ме боли. Но скоро ще ми мине. Всъщност. Хора, тук имаше докторка, която има син и дъщеря на моите години. Тя ми каза, че има папагалче, нямат кученце. Питаха ме от кучета: искаш ли да ти купят куче? Аз казах: малко ме е страх от тях. Малко казах. Добре ли си вече? Да. Айде пак сега на педиатър, втори опит. Добре. Ще ми слагат. Не, няма. Докторке,